Здравейте всички от VBOX на YouTube, аз съм Румен и днес ще оцеляваме в един survival. Да, но нали в Майнкрафт се казва Рубикуб, няма да напиша как се пише и така да почваме survival. Ние ще почваме да събираме дърво, айде стига си ме телепортвал. Стига. Добре. Не ми трябва цена, може да засичате някакъв лак. Идвам до тебе. Ти вървиш, аз да телепортвам, окей. Аз стигам за място за къща, ти събирай. Аз събирам дърво и ти събири дърво или търси място за къща. Чакай, аз ще убия този слайм, искам да взема тапон. И аз при зомбитата за началото. Няма, бе. Нали си survival, бе. Само че аз насичам лак и затова. Не искам да читване. Не искам да читване. Добре, ако се наложи да го пускаме тайм сет 0, ще трябва, нали знаеш? Да чит. Имам 2 слайм топки. Другите не ми са. Добре. Ето към един слайм не ми са били. О, добре, чака. Ти на къде си? И това ние сме постили на креатив, но ще се отречем от това. Чит. Стига, бе! Абе, аз се телепортирах до тебе, че не знаех на къде си. С малко фокус се игра. Хора, ще паузирам клипа, докато... Близо сме до море. И така, върнахме се, намерихме място за такова, да си махна кия и мода, защото беше ужасяваща битка с зомбите, така да се каже. Абе, тихо бе. И така, ще продължаваме епизода. Ето и всичкото ще го заобиколим от Sugarcane си да си расте. Да. Това ще бъде като на Хари снимането. Има една дупка по средата с вода и отстрани Sugarcanes. Така. Да почвам. Има още дърво, ако имаш ми дай. Над 32. Отивам да събера още. Толкова. Ми ще събера още. Ето са ми къщата някъде. Добре. Хора, както виждате, включено ми е хамачето. Знам, значи си казвате, ма той е с хамач ли играе, няма ли реално епизод, ние винаги имаме реално. И какво ми пука, че имате реално, бе? Фукайте се колко искате, правете си сървъри. Ма може... Аз си имам сървър с хамач и нещо на бачка. Така. Има типи. Къде си, бе? Еми телепортни са. Е там назад ще ни къщата. Назад е там, дето съм сложил дърво. Е там отзаде. Добре, събери тиквите. Добре, започнахме хубаво си. Гледай, аз си поставя една на главата. Да. Ама аз имам те шурпаци, ще се пусна един. Аз махам си я. Като дойдат зомбите за това ще се това. Пусни си тест шурпак, ако имаш. С тест шурпак не би трябвало да ти лагва. Чак толкова. Аз съм си шурпак. О, моя е уникален. И не ми лагва изобщо. Само дето дървото е малко грозно. Значи още дърво. Дай ми дай ми клетвите. Окей. Посей то саплинг. И между другото отиди за още дърво. Така направих ги. Значи сега тиквате. Ти направи къщата, аз ще отида да направя празни градинки. Това са тиквите, ще ги засем. Хвърли от дърво. А? Вземи дървото да направиш, аз ще направя разни градинки. Ма много дълга разшири. О, аз съм без глад. Ако бях ми спасили.
си храна. Аз умирам. Нямам нищо. Някъде наблизо беше, имаше такова. Зомби на такова. Кажи го да е прасета. Имаше да някъде. Добре, да направим градинката. И тук е малко някакви стъплените пустия. Чакайте малко. Така. Събери още дърво. Още дърво ни трябва. Отново съм тук. Ако чувате звуци, това е от брат ми. Окей. Айде, идвай. Абе, това е някакви саплинги, абе. Ще си събираш ти, айде давай ми дъски. Какво искаш? Дай ми дъски. Нямам! О, ушки ми имаше. Той. Нали имаше, айде пази се де. Какво? Ми пази се, аз си го събирам. Ами събирай се. Събирай някъде другаде. Не искам. Нищо не искаш. Зомби! Край. Правиш, бе! Ето го правя. Къде се оплаши? Сега ще ми кажете, ама ти имаш читове, имаш Optifine. Ето, добре, имам Optifine и какво? Ама мене ми напи, какво? Ще ме съди или съда? Ще ме съдят ли? Читър съм, само защото имам Optifine. Какво? Заберем топки мъпки. Аз имам. Другото имам Сега някакво. ще ми ако ме гледате на живо, ще кажете той е читва, беше на GameMod, като пусна клипа, какво че съм бил на GameMod, ще ме съди ли съда, какво ще ми прави, не ми пука, ако ще да ме убият, ма да знаят, че съм си снимал клипа. Аз ще превършваме до дела от мене. Добре, аз няма да го приключвам само. Това беше от мен. Дано ви е харесало и чао. Така, ти спря ли клипа? Добре. Айде да почваме да откривам. Не ми се снима. Аре бе! За какво спря сървъра? Не са... Брат ми го спря. А? Брат ми го спря. И защо? Не да го знам. И сега идвам. Отивай му се скарай! Да го трепя. Това ще бъде от мене. Спрях сървъра и чао.